Дълги години работиме, нашите деца да отгледаме, всички за тях живееме, тяхното бъдеще да градиме. Дълги години работиме, нашите деца да отгледаме, всички за тях живееме, тяхното бъдеще да градиме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Първите им стъпки, детският им смях, спомена остана в нашите сърца. Весели, щастливи, те пораснаха, винаги за нас остават малките деца. Първите им стъпки, детският им смях, спомена остана в нашите сърца. Весели, щастливи, те пораснаха, винаги за нас остават малките деца. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Добре залагали. Ай, прегърнете се да ви направя снимка. Айде тук сме тук, айде тук сме тук, ела, ела. Ели, ела тук. Всички семейства, нали? Какво имаш ти, ротличка? Боже! Оба! Айде, нас.
Хайде, красунка! Айде, айде, Ели! Айде, Бъчо! Айде, Бъчо! Къде ще върви? Да, само че не знам къде ще го плаква. Айде, играй малко, играй. Играй малко, ма. Тос кой? Кой тос? Не бе, папа да стимаха пътявак. И да си направил брадата бяла. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, големи сватби да направиме. Децата пораснаха, но ние остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти. Айде, Ели! Айде, Геви! Винаги си нещо много мръсно. Да ли се плаща в хеликоптер? Колко е май? Да. Какво да ю? Айде, аз позвоня. Айде, бъди с снимай. Айде, кръстика, кръстете! Децата, айде! Айде! Айде, гледай натам. Кръстете! Какво е това? Лом? Бъдете снимайте томата, бе. Ели, може? Ели! Идва, мама. Ели! Ели! Ели, ваччо! Кой ще го тупе цяло казана? Настъпим във водичката с кръченцата, да. Чип-чип. Чип-чип. Да, ма виж кака, нали кака се? Виж кака ще се затопи първо тя и после ти. Или искаш първо ти? Айде, първо ти искаш. Ай, първо ние ще. Да. Че по-малко. Да. Да, нали? Не, тя не. Ама не. Какво е това дед глава? Тя да. Балон. Защо това е мръсния балон? Да, дайте с балони. Дай, че ще намери балон. Ади. Да, да. А, така. Добре. Така. Тя ще видиш колко е хубаво как е като. Ого, я ще би работи разнава, да. Да. Ще дойдеш ли, Войчо? Ето на кака ще дадем едничка, на цветето. И на Елия ще дадем. Искаш ли да имаш така костичка? Само да се изгориш. Имаме баба да. Ама тя като се измори, ще я даде на тати, нали? Да.
Да. Ай. Сега ли ще да ги? Държи хубаво. Ай, дръжи хубаво, дръжи. Ай, държи. Мислиш ли? Страх е, бе. Айде. Айде. Добре. Ти много се гледаш нещо. Няма да се те придаш. Чупай, чупай. Елате всички малко. Да четем приказки. Защо плачеш? Няма, бабо, няма нищо да ти плюва, няма. Айде! Мамо, говори. Айде, Бе, почваме. няма да се успокои, като ти дай така земя. Айде, почваме. Благословен Бог наш всякога, сега и винаги, и во веки веков. Свети Боже, свети и крепести, безсмертни помилуй ни, свети Боже, свети и крепести, безсмертни помилуй ни. Свети Боже, свети и крепести, безсмертни помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги, и во веки веков. Амин. Май се свита да ни запазва. Пресветая Тройце, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, владико, прости беззаконията ни. Свети и посети сири немощни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги, и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Както на небето, така и на земята, насъщния ни хляб дай ни, не си прости нам дългото ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги, и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се очаква светлината на лицето Ти върху рабинята Ти, Цветелина, и да се отпечата кръстът на еднородния Твой Син в сърцето и помишленията й. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се очаква светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Елия, и да се отпечата кръстът на еднородния Твой Син в сърцето и помишленията й, за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. Дай, Господи, не отречено да остане светото име върху нея, върху тях, като бъдат съединени в подобно време с светата Ти църква и усъвършени чрез страшните тайни на Христа Твоего. Тъй като живеят по заповед и вадат печата неповреден, да получат блаженството на избраниците в царството и по благодатите Ти съдие и човеколюбие. На еднородния Твой Син, с когото се благословен през светия блага и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Вечни владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха не си го презрял, си родил чрез човечеството на Христа Твоего. Иди малко назад да ни капнем тук. Сам Ти прилив небесното си царство и те и за свои създания, като ги избавиш от робство на врага, от пророчите на умовете им, за да сея в тях просвета на Евангелието, Ти привържи към живота и светъл ангел, който да ги избавя от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнешки демони, от лоши привидения. Ето виж как ще духа ми сега накарва. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се изкрил се загнезди в сърцето й. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се изкрил се загнезди в сърцето й. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се изкрил се загнезди в сърцето й. Айде на тебе. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се изкрил се загнезди в сърцето й. Айде пак. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се изкрил се загнезди в сърцето й. Айде пак. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се изкрил се загнезди в сърцето и дух на заблуда, дух на лъжота, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола и направи ги разумни овценеството стадо на Христа Твоего. Почтени членове на църквата и съсъти осветени дъщери на светлината и наследници на царството, да като преживеят по заповед и владат печата неповредени, грехта незапетнена, да получат блаженството на светиите в царството и по благодат и милосърдие и човеколюбие. На еднородния Твой Син, с когото си благословен през светия блага и животворящ Твой Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Дай се обръщаме на запад и вече кръстниците влизат в роля. Да, Емилия, ода се. Ама ти застани, няма, застани до нея. Майката малко ела на сам. Спрени? Така.
Войче. Слез долу. Айде, аз ще питам. Пускай. Ти ще отговаряш. Си голяма. Като запитал, ще казваш отричам се. Нали? Айде, Светелина. Отрича се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, всичкото му служение и всичката му гордост. Отричам се. Точно така. Отрича се от сатаната и всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение и всичката му гордост. Отричам се. Три пъти, да. Отрича се от сатаната и всичките му дела, и всичките му ангели, всичкото му служение и всичката му гордост. Отричам се. Сега отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отричах. Отрекох се. Отрекох се. Голяма тя ще отида. Сега гледай сега другия кръстник. Сашо ли? Емил. А, ти си Сашо. Ай сега ще питам нея, ти ще отговаряш. Отричам се 3 пъти и 3 пъти отрекох се после. Елия, отрича се от сатаната и всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение и всичката му гордост. Отричам се. Отрича се от сатаната и всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение и всичката му гордост. Отричам се. Отрича се от сатаната и всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение и всичката му гордост. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Ще хвърля телефона в водата. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Така, айде нататък, пак се обръщаме. Сега, можеш да кажа? Съчетавам се. Съчетавам се. Така. Айде сега ще те питам пак. Светелина, съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Сега, съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Се кажи, вярвам в Него Вярвам в Него като цар и Бог. като цар и Бог. Точно така. Айде, и сега той ще казва. Ти само ще питам, да. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчета ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам, че няма страшно. Така. Кой ще чете? Ти ще четеш. Оле. Дай свещена. Двете дръжки. Вършай ги двете. Ай, ти дръж. Чети си. Вярвам в един Бог, Отец, Съживител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен, от Бог истинен, роден, несъотворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е останало, който всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда. И бе погребан и възкръсна и третия ден според Писанието. Така. Айде сега, трудно, а? Айде сега дай на бащата свеща. Дай на мен. Така и продължи ти. Както не съм чел от 15 години. И как на телефона, как И възлезе И възлезе на небесата и седи отдясно отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви. Царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа. Живототворяващия, който от Отца изхожда, комуто се покланяхме и го славим народно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една света вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно
кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. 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 Така. Айде, Четелина. Съчета ли се с Христа? Съчета се. Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Ели, айде. Ели, съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Викай да. Кажи да. Кажи да, бе. Съчета ли се с Христа? Да. Кажи. Съчетах се. И поклонете му се, сега повтарям. Покланям се Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, За и Сина и Светия Дух, единосъщен и Един същ. неразделна Троица. Така. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци, да достигнат до познание на истината сега, винаги във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Владико Господи Боже наш, приеми рабите си Цветелина и Елия за светлото Твое просвещение и ги удостой с тая велика благодат, на Твое кръщение, сними от тях вехтостта и ги обнови за живот вечен. Изпълни ги със силата на Светия Твой Дух за съединение с Христа Твоего, да не бъдат вече чеда на тяло, чеда на Твоето царство. По благоволение и благодат на еднородният и син, с когото се благословен при Светия благия и животрящ Твой Дух сега, винаги и във веки веков. Амин. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Няма бабо, Ели. Погледни ме, бабо, няма Вие на Господа да се помолим. За мира свише и за спасение на нашите души на Господа да се помолим. За преосвещеният наш митрополит Григорий, за честното презвитерство, за диаконството Христа, за целият църковен причинарод на Господа да се помолим. За да се освети тази вода чрез силата действие и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим. За да й се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим. За да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. За да се окаже тази вода прогонващ всекварен замисъл на видимите и невидими врагове на Господа да се помолим. За да станат тези, които се кръщават с тази вода, достойни за нетленното царство на Господа да се помолим. За тези, които пристъпват сега към своето кръщение и за спасението им на Господа да се помолим. За да станат сраснати и участие в смъртта и възкресението на Христа, нашия Бог, на Господа да се помолим. За да бъде тази вода за тях баня на обновление, за прощение на греховете и дреха на нетлението на Господа да се помолим. За да чуе Господ Бог гласа на нашето моление, на Господа да се помолим. За да бъдат избавени те и ние от всяка скръбня, беда и нужда на Господа да се помолим. Застъпи се за нас, спаси, помилуй и ни запази, Боже, своята благодат, като спомним с всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена. Славна наша Владичица Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други целият наш живот на Христа Бога да отдадем. На Господа да се помолим. Добросърдечни милостиви Боже, който изпитва сърца и вътрешни, че знаеш тайните на човечеството, няма нищо неявено пред Тебе. Всичко е разтворено, открито пред очите ти. Познавайки ме, не дай да се погносиш от мене, нито лицето се отвориш от мене. Но като отминаваш греховете на човеци, за да се покаят, презри моите прегрешения в този час и ме умни от телесната сквернота и душевна нечистота и цял ме освети със съвършената си невидима небесна десница. И ми изпрати сила отгоре и ме укрепи да служба да те пресаща велико и небесно Твое таинство и изобрази Твое Христос в тези, които ще се възродят чрез Твоето преянство. И издигни ги върху основата на апостолите и пророците, да ги събари, ги не съди като истинска младочка в стата си Вселенска и апостолска църква и не ги изтръгвай. Тъй, че като напредва благочестие, да се слави и чрез тях, през светото име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във веки веков. Амин.
Велик си Господи и чудни са Твоите дела и няма достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си Господи и чудни са Твоите дела и няма достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си Господи и чудни са Твоите дела и няма достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбивец, царуй, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбивец, царуй, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбивец, царуй, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Да се съкрушат под знака на Твой кръст всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на Твой кръст всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на Твой кръст всички вражески сили. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки идещ на света човек сега, винаги и во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки идещ на света човек сега, винаги и во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки идещ на света човек сега, винаги и во веки веков. Амин. Сега. Не, с ропичката ще бъде, нали? Еми, може и да е съклечен. Добре. Само сандалките махнете. Няма това стане, бе, няма. Няма нищо. Айде, босички, айде. Виж как тя ги хвърля, виж как тя ги хвърля. Айде, готово. Тачи ги взема. Така. Виж сега как ще... Помазва се Божията рабиня Цветелина, селейна радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеление на душата и тялото, за да слуша вярата. Я виж как радваме, да. Твоите ръце ми ръцете, така. Твоите ръце ми сътвориха и устроиха. Така. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Така. Айде сега на Елия. Помазва се Божията рабиня Елия. Селейна радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. За изцеление на душата и тялото. За да слуша вярата. Ай другото ушенце дай. Така е. Айде на ръчичките. Твоите ръце не сътвориха и устроиха. Ай другата ръчичка. Така. Ай на кръченцата. Кръченцата, айде, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Ето смуха къде кацне тя пък. Така. Тя иска да я намажем тази мука. Няма пиленце, няма. Нямаш някаква кърпичка, бе? Няма. Къде са кърпите? Кърпите са тук. Има. Сега, тя ли да не ни първа или тя? Която се избира? Кърпите на кърпите си. Давай слава. Малка? Добре, дайте кърпата на малката. Те са кърпите. Двете кърпи, да. На Елия и на Катерина. Да, дай среща сега на таткото. Ето и другата кърпа. Излием на земята, не? Няма, Ели, няма бабо, няма пиленце. Дай на майка. Трябва да вземеш кърпата. Дай, ти вземи, майка, ти вземи. Айде, кърпата е, взема. Дай. Трябва да вземеш. Така. Така. Отиваме там. Амин. И Сина. Водичка, Водичка ми. Амин. И Светия Дух. Айде, готово. Айде малко да намокрим, айде. Готово. Стена ли вода? Не. Айде. Браво. Амин. Айде, гушкай, че се кръсти. Гушкай го, айде. Айде, готово. Айде, подсушим кръченцето да не са мокри. Айде тук сега кака. Дайте на кака сега.
Там горе-долу подсъди. Има, добре. Няма Ама аз не мога да я дигам, ми ще е двамата. Еми не, голям личен видете. Може да се влече. Ето е сложика по това. Така. Средата. И я хващаме главата и с главата надолу. Че, как е? Сега да е много да плуваш. Краса! Сега, кръщава се Божията рабиня Цветелина. В името на Отца. Айде, влизай. Опа! Излизай сега. Амин. Айде още един път. И сина. Айде пак, дигай краката. Цвети, я погледни да съм. Амин. Айде, скачаме. Оп, айде пак. И Светия Дух. Айде, да. Айде пак. Опа. Той вече стана по-добре. Тъй, вече стана. Ядата да мокри. Айде сега. 3-4. Опа. Амин. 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 Забърчи крака. Сега съставата тук няма да... Кърпата. Кърпата. Ай, тук си. Е, там са свиза. То няма. За кое? Го? Пари дръжка, потейли са. Ще се преоблича ли тя? Да. Айде, преоблича. Дръжка. Да. Ей, оп, ай ти си готова? Ти чанта ли имаш, бе, Ели? Ти си готова, я? Къде си ма Виж, тъща? гледай към камера. Къде е кака? Това стана. Ами я да парфюмирам, я. Айде сега да Парфюм се слагаме слагаш. парфюм. Чакаме да дойде и кака, а? Я виж как мириш хубаво. Я виж, ли? Мириш на парфюм, че да. Ще парфюмираме сега, да. Ще сложим парфюм. Чакай, кой има в Това е Миро. Това е най-вкусно, най-святото нещо. Как мириш? Това се прави от 20 вида билки. Да, такова. Каква красавица стана. Как? Айде, дай на кака. Дай на как. На какачанка. Айде. Дай, да остави сега, бе. Айде, ела тук да сам. Чакай, Ела да парфюмираме, айде. Парфюм. Него помирисахме, нали? Айде. Печат, дара Духа Святаго, печат, дара Духа Святаго, печат, дара Духа Святаго, печат, дара Духа Святаго. Ай на гърдичките малко тук. Така, печат, дара Духа Святаго. Тъй. Да, виж колко хубаво стана. Печат, дара Духа Святаго. Ай на ушенцето. Другото печат, дара Духа Святаго. Как мируваш? Я дай на ръчичките. Така. Вече няма да ти види. Печат, дара Духа Святаго. Тъй на другата. Виждаш ли? Печат, дара Духа Святаго. Ние станем големи приятели, бе. Ай на кръченцето сега. Печат, дара Духа Святаго. Печат, дара Духа Святаго. Ай, как хубаво видиш. Айде на... Я съм смихни. Смивка. Я дай само смивка на камера. Печат, дара Духа Святаго. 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 И как я направихме, да? Парфюмираме. Да с Я него съм може да... нарече малко. Да си. Едната пак си минус мамо. Нищо е, няма. Или дядька защо? Остригва се Божията рабиня Елия.
Чай сте свещи, ще ме изборите. В името на Отца. Дай на мама. Дай на мама. Айде, хоп. Амин. И е тук отзад малко. Айде, тук мъничко. И сина. Хоп. Амин. И Светия Дух. Амин. Амин. Ето на... Хоп. Амин. Готово. Браво. Че хубава стана с На Саша. С тъс. Нова прическа. С тъс прическа, колко хубава стана. Яко да се изгориш. Jessica, тя да виждаш ли? Вижда какво? Айде. Дръж сега се тук. И... Ти ни наудия да ударим. Постригва се Божията рабиня Цветелина в името на Отца. Ето към малко. Мали цвети остана да се. Амин. И сина, я се обърнете. Ти се хубави прически имаш. Цвети Амин. направо папашката. И Светия Дух. Амин. Ще бъде от другата страна. Амин. Вижте си ги пазите. Защото те се разкрашенето. Ти вече не плачеш, бе. Тя има свежи. Ти вече кръщавана не плачеш. Да. Няма да диви вече. Тя е голяма. Няма да диви. Тя порасна. Леко да не се окапиш рока. Не работи, да не се окапиш, че почне. Няма ги да диви. Малко ще да играе кичет. Айде, с кръстниците тръгвате след мене. Тия хвани за ръка. Играйте хората. Така и ти след нея. Играйте хората. Айде я. Ти не мога. Айде. И тръгвате след мене, обикаляме и се покланяме. Само Айде. двамата. Не, и вие след тях. Ние ли сме? Не, отзади за тях. Айде. Няма да се... Няма, айде. Бог Христа кръстите се. Бъдете майко, бъдете ви отзади. Айде, и се покланяме. Опа. Бог Христа, облекал сте се. Алилуя. Елици. Во Христа кръстите се. Во Христа облекал сте се. Алилуя. Елици. Во Христа кръстите се. Во Христа облекал сте се. Алилуя. Елици. Во Христа кръстите се. Во Христа облекал сте се. Алилуя. Елици. Смешно ли? Во Христа кръстите се. Во Христа облекал сте се. Алилуя. Така. Готово. И направихме хорото. Играхме на хорото, нали? Още ли си? Няма. Айде още малко. Айде, готово. Айде, че пак ще играем. Айде. Но се изгориш само иди. Премъдрост да застанем прави, за да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. Ще се чете Светото Евангелие от Матея. Да внимаваме. По това време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се на небето всяка власт, на небето и на земята. И така идете, научете всички народи, като ви кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух,
и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всичките дни на свършката на света. Амин. Амин. Може да сядате. На Господа да се помолим. Владико Господи, който подари на рабите си изкупление на греховете чрез своето кръщение и им даде възроден живот, сам благослови да сияе винаги сърцата и светлината на лицето и опазищата на вярата и недосегната от вражески злоумисли. Запази в тях дрехата на нетлението, с която се облякоха неосквернена, неопетнена, като опазваш в тях с благодата си духовни и печатни повредени, като биваш милостив и към тях, и към нас по новото си милосърдие, защото е благословено и прославено с чест и великолепно име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Амин. Оправдана се, просветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Виж как се смея. Да, вече голяма кръстина, да. Ти си кръсти, ти си миропомаза, ти си освети, ти си умит в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се умит в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 Десети свещи. Техните свещи, това са така и тъзни. Ще ги вземем Бог. Сега, ние ще отидем с тях там, Да си говорят. на вратата, да ги види Дядо Божи. Да, и да ги научи, че после ще играете, нали? Да. Дай ми ръчичка и как? Не, айде. Айде, Въвеждат се Божиите рабини Елия и Цветелина в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Ще влязат в Твоя дом, ще се поклонят на Светия Твой храм със страх пред Тебе, Господи, опътвай ги в Твоята правда. И тук Дядо Божи, къде ще дойдат и ще ви прати по едно малко ангелче да си имате и да си играе с вас, когато спите. Нали? И така. Готово. Айде сега. Ще влязат в Твоя дом, ще се поклонят. Айде се поклонят. Се поклонят на Светия Твой храм. Със страх пред Тебе, Господи, опътвай ги в Твоята правда. Айде да отидем сега тук да се обединим така. Така. Елате тук всичките сега. Начало с кръстниците. Айде, Елия. Сега се гледа. Взимахте еврейчи и ти я връчвам християнче. Айде готово. Айде другия кръстник. Взимах и еврейчи и ти я връчвам християнче. Така, може да ги връчите на бащата и на майката. Така. Айде да снимаме. Айде, Цветелина. Ето какво ти давам и на тебе. Твоето кръщено. Си кръстена вече. И косичката ти. Тук ти ще ядеш после на тати. Ето не е ли, че дадем на едно такова, да? Браво! Ето и косичката, да. Браво! Така. Честито ви, християнчета. Благодаря. Честите ви, християнчета, кръстени, видяхте ли? Няма страшно вече. Хайде, чао. Майко, Чао. елате да се снимаме. Айде отива да се снимате. Айде. Имаме си вече малко християнче, радост е голяма в целият мирот. Кръстче до сърцето, щом расте на тебе, ще е добро и силно цял живот.
Скръще до сърцето, щом расте детето, ще е добро и силно цял живот. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Цяла бъчва вино чака от година, за да вдигнем чаши в този хубав ден. От погача бяла да отчупим залък и на нашото чедо да го наречем. От погача бяла да отчупим залък и на нашото чедо да го наречем. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Айде, Бобче, минимално. Айде си ми питката, айде. Кръстницата млада няма без да сяда, първа на хорото трябва да е тя. Кръстника да вдигне на здравица голяма, вино да се лее чак до сутринта. Кръстника да вдигне на здравица голяма, вино да се лее чак до сутринта. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Хайде честито кръщене на нашето хубаво дете, с Бог в сърцето да расте и здраве Бог да му даде. Аз преди да влезем, Стефане,